Здрасти! Днес е 13 декември и е 14-тият ден с предизвикателството на български. Както обикновено, ще правя една тема за днес. И тема за днес е кога и как празнуваш Коледа. Коледа е скоро. Обикновено аз празнувам Коледа в къщи с семейството ми. Коледа ден аз съм на гости с баба и дядо и с родителите ми, брат ми, Леля, Чичо и всички. И след Коледа ден през Нова година и също 7 декември аз съм в къщи и баба и дядо са на гости с нас. И да, и това е Коледа ми. До утре!